Да. Така, готови за трансценденталната медитация. Казахме, че трябва отново да седнем с отворени крака. Ръцете вече, мъжете дясно отгоре, ляво отдолу. Поставяме пръстите събрани, поглед напред, изправено хубаво тяло. Потегнато, да не е мързеливо. Върха на носа, затварям очи, усмихвам се, глава надолу. Аз издишвам. И отново съм в центъра на Вселената, след като той не е известен. Значи аз съм този център. Навсякъде около мен звезди, отляво, отясно, отгоре, отдолу, отпред, отзад. Наистина трябва да виждам звезди. Все едно, че гледам нощното небе. И моето тяло го виждам, както съм седнал, че той е от кристал направен. Вече веднъж бяхме от кристал. Цялото ми тяло е абсолютно кристално, прозрачно, като кристална фигурка. Фигура от стъкло. И тази фигура е доста по-голяма от тялото ми, като кристална планина. Аз съм аз. Но моите ментални размери са много по-големи от малките размери на моето тяло. Да си се представя, все едно, че някой ме е направил от кристал. Моето лице, моите гърди, моите ръце, цялото ми тяло в огромни размери. Някой се е изиграл като фигура на Мадам Тюсо, само че кристална, седяща в пространството. И усещам как по тялото ми се оглеждат тези звезди. Все едно, че е звездно тялото ми. Техните проблясъци, отблясъци са на моето тяло. Той е като кристал с много светлини върху него. Някъде под мен, далеч виждам земята, като една малка топка. И тя си се върти бавно, хубаво виждам континентите. Сега виждам Европа, под нас е Африка. Във въртенето на земята виждам Атлантически океан, острови, горе Гренландия, виждам най-горе Канада, Съединени щати, Мексико и надолу цялата Латинска Америка, разпростряна, най-долу части от Антарктида. Премина и това и вече виждам Тихия океан, който е повече от половината от Земята. Тук там е малки острови, истински океан, не глобуса, а океан, вода, от високо. Преминава и океана, виждам първите големи острови, това са Нова Зеландия, Австралия, нагоре са островите на Япония, Филипините и започва гигантския континент Азия. Отгоре от Сахалин и Курилските острови надолу. Русия, Монголия виждаме, Кореите, Китай, под нея са Виетнам, Лаос, Камбоджа, Борнео, Индонезийските острови.
продължаваме да се движим гигантската територия на Русия и започват бившите руски републики, най-голямата е Казахстан, отдолу са другите, Киргистан, Таджикистан, Туркменистан, под тях са Афганистан, Пакистан, отдолу е Индия. Някъде в центъра на тази картина е гигантското тибетско плато, което е между Индия и Китай. Някъде под Хималаите, които го отделят от Индия, там е Непал, Бутан, Сикин, Мустанг. Надолу под Индия е Шри-Ланка, Малдиви. Вляво започва вече Иран. Отново отгоре е руска територия. Идва Каспийско море. Започват арабските държави, сред които са Ирак, най-на юг е Саудитска Арабия, Йемен, части от Африканския рог. По-нагоре вече виждаме Азербайджан, това са кавказските държави, Грузия, Армения. Започва европейската част, отдолу е Турция. И между Турция и Румъния виждам територията на България от космоса. Като че ли погледа ми вече започва да вижда още по-навътре и вижда не само територията на България, ами тази част от България, където е София. Че ли я виждам от високо, цяла София, почти като от дрон, целия град. След това си представям къде е този квартал, където съм в момента. Телесно, ментално съм горе, Кристална планина. И виждам най-долу самото място, виждам блока или комин до него, една бариера и там някъде на четвъртия етаж е моето тяло. Знам много добре къде е точно, девето ателие. Знам какво има около тялото ми. И точно от тук започва да нараства една златна планина. Все едно, че излиза от този блок. Представям си, че тръгва един остър шпил нагоре, остър връх. И долу от далечната земя започва да се извисява и да идва към мен Кристалната планина, далеч в пространството. Нараства, нараства и идва все по-близко до мен. Милиони километри от мен е това, много далеч. Но и планината е гигантска, остра като връх на кърфица. И най-накрая опира, даже чувствам как опира някак си тялото ми там, където седя, докосва кристала. И тази планина хубаво се огрежда в дъното на кристала. Той е чист, без изкривявания, вижда цялата планина, която израства от земята. И до нея трябва да расте веднага отдолу една миничка сребърна планина, опирайки се до нея. Тя е отдясно на златната планина. Плъзга се по нея, подпряна на тази централна ос и расте към мен. Приближава като влак, който идва към гарата, на която ще спре. Вече е съвсем близко до мен, пораснало и докосва отново тялото ми в десния крак. Свит присядането. И от лявата страна тръгва една медна планина. Хубав цвят на мед. Почва да се плъзга по златната планина, върви нагоре.
идва отново към тялото ми. Този път доста по-бързо. Нараства, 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 нараства и докосва левия ми крак. И аз вече имам една солидна опора. И виждам, че долу в основата има 4 континента, разположени като листа на детелина. Най-горният е син. И изглежда като син полукръг. Три планини, централната е златна, дясната е сребърна, лявата е медна. И над тях един син полукръг. Това е въздуха. Усещам как идва въздух към мен от този символ кръг. Отдясно виждам един червен триъгълник, който е прилепен към сребърната планина. Острото е навън. Това е огъня. Въздуха разгара огъня. Имаме златна, сребърна планина, за която е залепен червения триъгълник. И медна планина. За трите планини отгоре е синия полукръг на водата. Виждам ясно тези форми. Отдолу, под златната, сребърната и медната планина, имам един бял кръг, който докосва само в една точка златна. И това е водата. Огънят се гаси от водата. Колкото и да е остър, водата е навсякъде. Водата изпълви и моето тяло. И вече виждаме композиция от много неща. Златна, сребърна в дясно, медна в ляво планина. Отгоре на тях син полукръг, който беше въздуха, дясно червен триъгълник, който е огън и отдолу белия кръг на водата. И отляво в свободното пространство създавам един жълт квадрат. Това е Земята. Това са и цветовете на мандалата. И когато гледам мандала, вече ще знам кое какво е. Кое е символ на какво е. И Земята винаги е разделена от човека на отделни части. Квадратът е най-известната част. И неговите производни правоъгълници, трапци, ромбове. И вече виждам една голяма, перфектна мандала с 4 основни елемента. Син полукръг горе, въздух, вдясно червен триъгълник огън. Долу на юг е бялата вода в кръг. И на запад, жълта, е земята във формата на квадрат. А етерът е в моето тяло. Горе в моето кристално тяло. Усещам как там няма нищо. Чисто, кристално чисто. И аз имам, освен тези 5 елемента, на които съм стъпил, и 5 перфектни сетива. За гледане, това са очите ми, усещам кристални очи. Дори да имам проблеми с очите, винаги мога да ги оправя. Слушане, това са ушите ми. Носа, също кристален, това е обонянието ми. Аз различавам няколко хиляди миризми. Цялото ми тяло има един гигантски орган, кожата.
Тя е като кристална повърхност, това е допира. Всяка част от тялото аз усещам. На първо място температурната разлика, оттам нататък всичко останало. Вътре в устата е вкуса. Също различавам стотици различни вкусове. Освен основните 9, сладко, кисело, горчиво, стипчиво, люто, солено и така нататък. Сега вече се отделям от кристалното си тяло и заставам някакси до него, чисто ментално, и наблюдавам цялата картина. Аз като кристално тяло с 5 сетива, седнал върху 3 планини. Златна, сребърна вдясно, медна вляво. Помещавайки се върху една топка, която е земята, която е като мандала от въздух на север със син цвят във формата на полукръг. На изток като огън във формата на триъгълник, на юг като кръг, символизиращ водата в бял цвят, и в ляво, т.е. на запад, един квадрат с жълт цвят, който е земята. Това е един перфектно разположен свят и аз имам същите тези перфектности и хармония, каквато има в целия космос. Моята задача е да пазя кристала чист. Физически, чувствено,